C'est vrai qu'au début, on a eu un peu de mal à se mettre en route. Беше трудно докато влеземе в пътя, началото. Mais chaque match, ça devenait de mieux en mieux. Но от матч на матч ние вървяхме към по-доброто. Pour finir sur une série de 5-6 matchs. За да свържим с една серия от 5 или 6 матча с победи. Donc je pense que ça va, j'espère que ça va continuer pour cette deuxième partie de saison. Мисля и се надявам, че ще продължим по същия начин. Élu meilleur gardien du championnat. Това ми е огромно удоволствие и голямо задоволство от това, че съм избран за най-добрия вратар в първенството. Mais après, je pense que si on s'arrête à ça, on n'avance pas. Но мисля, че ако само мисля за това и се спреме до тук, няма да продължа напред. J'ai encore beaucoup de choses à travailler. Има много неща, които трябва да науча и да работя. Donc je vais tout faire pour être encore meilleur cette deuxième partie de saison. Ще направя всичко възможно и повече, отколкото трябва, за да бъда също най-добрия във втория сезон.